Здравейте, аз съм Рос и сега реших да направя клип с впечатления за новия филм на Monster High, Големият страшен риф, който излезе преди няколко седмици, поне така мисля. Аз го гледах едва вчера. Това, което ми направи впечатление е дублажът, може би заради миналия филм Буйорк, който имаше български песни. И дублажът беше качествен, без да се чува английския звук отзад. Този се чуваше английския звук отзад. Някои песни бяха пети на български, но по-скоро думите бяха рецитирани. Но наистина ми хареса. Постарали са се хората и гласовете им си напасват героите. Може би миналите озвучители са озвучавали този филм. И така, друго за героите. Всъщност Пери и Перла не са първите герои, които са един герой, който е с две глави, защото гледах филм, който намерих вчера за първата седмица на Франки в Monster High и там имаше човек, който подписваше за служба на обществото тези като референдум и имаше един човек с две глави, момче, който подписваше, но явно него го няма на кукла, не щяхме да забележим. Ако го имаше, щеше да е вау, човек с две глави. Но Пери и Перла са първите кукли излезли. Така. И също друго, какво да ви кажа за филма. Харесват ми песните във филма. Както казах, някои са рецитирани думите им на български. Също така, докато гледам филма, мисля, че доста бързо мина самия филм, той е час и 10, но явно като го превеждах, ако знаете, преди месец някъде направих превод на филма и наистина преводът ми отне около 2 дена и ми се стори, че просто като го изгледах целият филм наведнъж, ми се стори, че мина супер бързо. Може би защото като го преведах спирах постоянно, връщах за да видя на гласа субтитрите и затова ми се е сторило, че филмът минава супер бавно, а като го изгледах на цяло ми беше вау, свърши много бързо, искам още този филм. Така, също така идеята за да превърнат чудовищата, които познаваме в нови чудовища е наистина прекрасна. Ще е интересно, ако видим още някакъв такъв филм, като миналият Призрачно, където познатите ни чудовища се превръщат в призраци, този те се превръщат в морски създания, за да помогнат на лагуната да пребори страха си. И така, филмът е наистина добър, куклите са супер, могат да стоят сами на опашките си, което също е много добре, защото нямат нужда от стойка. Идеята е добра, визията им е много добра, също така прическите ми харесват. И надявам се да ви е харесал филма, ако сте го гледали. Надявам се да го запиша, защото го записах вчера, но файлът стана твърде голям и не можеше да се отвори в програмата. И забелязах, че всъщност нямаше реклами по време на филма. Дадоха целият филм без реклами по Super 7. Вчера го гледах за първи път на български и го записах. Но ако имаше реклами, щях да го запазя на малки частички, да го кача може би на части и нямаше да стане толкова голямо филма, затова ще го запиша отново днес и се надявам да го видите. Ако съм успял, ще го видите в профила ми в Google+. И това от мен за сега. Надявам се този клип да ви е харесал и за ревюта на кукли и други забавни видеа от някои от сериалите, като Monster High или филмите на Барби или Окуестер Гърлс и Малкото пони, можете да посетите канала ми.